Здравейте, здравейте, сатисфактори и маняци! Продължаваме нашата поредица. В момента очаквам да се позаредят нещата, защото епизода сега, когато го снимаме, след един сравнително доста голям апдейт на играта, 1.004 от 1.003, и ми изтегли около 4 гигабайта. И си мислех дали ще ми заредят сейфовите, но всичко се зареди нормално. Пише, че много бъгове са оправили. Четах в там Satisfactory Wikipedia-та. 30-40 глупости, но нищо съществено за мен. Някакви бъгове такива. Там кът крашвала, тук кът крашвала. Дрън-дрън, че пляс. Какво ни предстои в тази серия? Ми чудих се с кое да се започна първо. Първо може да изчистя. Тук сме започнали да прикачаме разни работи в предния епизод. Да открием пътя към влаковите, така да се каже, релсовите пътища. Аз не съм с парашута. Така да видим сега тук какво яме. Аха. А защо се забавяте толкова ние? И трябва точно да ги правите. Двайсет минута. Това са 100, бе. А вие какво правите? Вие правите 30, 60, 90, 120. А защо вие сте 5, а не 6? А? Защо сте 5, а не 6? Тук произвеждаме 120. А вие какво взимате? 20. Защо сте 50, а не 60? Сега го забелязвам това. Но най-лесно ще го ремонтираме. Като идея. Се 40, тук така. Ти си бърза лента, добре. Вие тук. Ми да. Още 20 вкарваме в ред. Нещо да не объркам. Всичко е точно. Добре. Тук сте вие. Тук, да. А тази машина тук на първо време мога да я разкарам за сега. Тук трябва да сложим 10, 20, така, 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 така. И го разкараме. Трябва да слагаме 1000. Взимаме ги и тези. Само, че тези няма да можем да ги вземем всичките. Ами ще отидем да ги оставим. Така.
да видим. Сега, тези ги оставяме така. Тези така. Двигателчето оставяме и тръбички. А, тръбички ги оставяме, така. Добре. Имаме да вземем още малко двигатели и малко другите неща. Двигатели, да мисля, са на този етаж. Това може би бяха двигателите, не съм сигурен. Така. 2, 3, 4, 200. Добре. И още 200 от тия. Едно от тия двете беше, но мисля, че това беше. 10, 20, 30, 40. Нека да имаме 200 да остана. Даже ще взема още. 300 ще оставя да имам. Бързи ленти все пак някой път трябва да се правят скоро. Така, откриваме монорелсовите влакове. Да кажем. Milestone reached. Trains are excellent for efficiently moving vast quantities. Трябва и тези сигнализации да отворим, но 10 минути имаме. Railway signaling milestone. I listen to all my pioneers often when they're not even aware of it. So due to popular demand I have added a motivational message. Айде, стига си говорил. Да видим само, сега се сетих. Езика. Колко е преведен? О, български на 98%. Беше на 57%. Ми... Добре. Въпреки, че пак говориш и някакви работи на английски, но... Все пак... Ще видим. Те протеините ми трябва. Оп, тия са тука. Изчистим малко терена. Това ще го наслагаме тук. Е, тия гайки болчета тук. Ще наслагаме неща, които по-не ги ползваме. Да кажем. Да. Или по-рядко, така да кажем, ги ползвам. Я искам да видя. Скенера го имам. Тъй... О, аз гъби нямам. Тук имам ли гъби? Имам 10 гъби. Така, отивайте да яде. Така. Сега, имаме да правим още една голяма машина. Тежките рамки. И се чуда дали да ни я направя тук да докараме по неведоми пътища рецептата. Рецептата за това какво е. Тук отдолу имам двата ресурса, втория и третия. Първия и четвъртия трябва да ги карам насам. Или обратно, втория и третия да закарам в другата посока, но пак тук са си тия всичките машини. Я да я направя. Само дано да не падне енергията. Трябва да правим и енергия вече. А... Ти какво правиш тук, приятелю? Добре. Защо не мога да те сложа тук? А, мога. Къде си?
Чакай, сега тук ще те дадем. Тук, към теб. Така. Да, ще те сложим и тебе. Точно е тук. Абе, ей! Лепте махаме. Така. Ти. Избираме тежките тези неща. Индустриална. Добре, привели са ги повече неща. Стоманена трава. Сега. Това тук идват някакви кабелачета. Даже не ми и трябва. Тези двете. Второто лето и. А това ще го разкараме от тук. Ще направим нещо по-бързичко. И кой левал си? Трети. Аре бе, що не мога така към тебе да... Не бе, той трябва да го направим само че обратно. Как се прави обратно? Стана сам, искам на обратно да е. Що не мога? Защо не ми дава той да го направя хубаво? Ето го, хубаво така завива. Не? Трябва да мога, бе, пич.
е перфектно стана. Е. Идеално, защо до сега не даваше, не знам. Така. И от тук може да вземе. Въпросът е как да го вземем и да го зафучим тая тръба от тук. Да. Насякъде ще ги махнем тия първите. Право, точно. Аз даже не знам защо имам нужда направо. И така направо. Това какво е тръбата? 40 в минута. Перфектно, ние слагам тръба 270. Как да стане, нали? Ех, кому е ще стане? Ех. На косам. На косам. Добре, тогава ще направим нещо друго. Ще го направим и да идва от тук някъде. Го махаме. Ти се тук, тук се това ти, нали да? Слагам така на криво, е. Аз направим така нещо друго. Временно. Времянка. Направим тая работа. Не. Добре де. Не става ли така? 7. Трябва да стане, бе. М-м.
8. Искам да слуша. Добре, що не мога завъртя това, а? 7, ако сложим. Нещо си. Така. Тана, вързахме го. А тебе тук дали та вързахме? Дали успяхме? Не. Тук все пак. Не нататък е, приятелю. Не. Не, не си добре. Не ми трябваше такова. Трябва ми 7. Но такова ми трябва. Тома, сега вече няма да ми станеш правилно. Няма да ми дойдеш точно вече. Трябва да махнем пак. Много тъпо, че на места не дава да се направят някои неща. Седем. Осем. Трябва и да го махнем до тук. И вече тук успея да го разгубим. Тръгна. Добре. Най-сетне го излагахме тук. О! Едното да, но другото не. Да шуим. Тук. Ти тръгна също. Сега обаче трябва от тук да го вкараме и тук. Примерно да кажем така. Ми да, до тук. Що да не? Влизаш ли така? Не! Защо не влизаш? Как ще го вкарам сега тук? Мита, как ще го направим? Мита? Какова е проблема? Пак се влиза така.
Идват, нали? Да. Тук се тръгнаха и там се тръгнаха. Добре. Да кажем, че сме заредили вече едно от четири. Добре. Тази индустриалната града. Тя трябва да дойде по втори ред. Тя е точно... Тук някъде беше. Тук. Тя е точно тук. Излиза от тук. Добре. Тя може да дойде по много интересен начин. Транспорт, влаковите, да. В логистиката имаме подов отвор. Опа! Не е много точно. Аз и неща да е точно, но по-хубаво е да е по-далече, за да се вижда какво кога идва. Не е задължително. Ай, да не е точно тук. Но може да... Ние колко ни трябват? Минута 10. Малко е, добре. Тия са 240 минута. Майко! Трябва да направим нови винтови истории за това. Сега. Тук. Ето го това нещо. Слагаме. Така. И рем направо само, нали тъй беше? Така. Рем направо. От тук, примерно. Това ли е долното? Ми добре. Аз искам да мога да се качвам. Така. Ето така. Трябва догоре вече да имаме второто да идва и то. Да. Захранваме и с второто. Модулни рамки 10 и винтови 240. Те са точно там. Сега. Модулните рамки дали не идват тук в някоя друга? Че си някой може и да идва. Ти тука не. Ти тука не. Ти тука не. Тоест би трябвало да докараме по още една линия модулни рамки. Никои линии ползваме. Тази четвъртата ползваме ли е тук? Четвърта линия. Не. Това можем даже и да го разкарам от тук. Двете могат да додат точно по ето тея линии тук. От тук. Там.
от тук да додат насам. Тега ще видим от тук какво произвиждаме. Но да захранят 240... Да, тук имам излишък някакъв, но не е много окей. Тук са тия рамки. Ясно. Обаче... Я да видим. Къде мога да ги докарам? Мога е по тия средните. Направо. Оу! Каква е тая дъга тук, където я получих, бе? Ми то нещо такова се получава, ни надолу, ни нагоре. Къде? Няма че не. Така ми идва даже по-добре. Направо срещу него върва. Сега от тук мога от тук по края да го прекарам. Мога и директно тук. Защо да не? Едно, две, три, четири. Едно, две. 5-6 5, нали той? Опа! 6-то. На 6-то не воси. Така. Шесто ниво. Аз използвам ли напълно на 100% всичките си железа? От тук сега ще го пуснем, на въпроса е кога, как и къде. Още, че тук сме по средата. Вече... максимално, като могат да смеша. Перфект. Тук би трябвало да тръгват веднага вече тия модулни рамки. Добре. Това тук
Не знам да го разкарам ли, да не го ли разкарам. Може и да не го разкарам, защо да ги разкарам. Нека седат да прекарвам други, ако трябва. След време. Тоест остана ни в едната дупка само. Даже... Сега... Сега в едната и в тази дупка ще го сложим. Това няма значение. Идва следа само. Да. В това остана тук само винтове 240. Защо пише 120 винта, пък 240 в минуто? Кои, каква е? А, защото са по две. 120 са на бройка. Ясно. Така. Имам идея откъде сега ще додат. Дали ще ги прекараме от тук? Или от другаде, не знам, но винтовите ни ще додат от тази неоползотворена, така да се каже, мина най-сетне. И дори смятам тук да я направя тая винтонарезница. Най-сетне тук да направим една винтова базичка. И от тук по тавана винтовите хоп и отиват там. Да. Това тук всичко. На бърза ръка тук ще сложим един склад временен само. Складчето складаме. Две складчета, едно за това все пак. Супер бързи ленти слагаме. Бързо да източим този склад. Тия два склада да ги източим бързо. А! Опа! Ето ли? Наобратно е. Защо ни гледаш? Какво правиш? Тук ги слагаме тия складове двата, един за друг. Добре, бе, пак ли ги сложих обратната, бе? Честно ли втори път вече ги слагам обратната, бе? Малумник ли съм, бе? Нервих тога. Този път вече е правилно. 100 пъти. Няма такъв малумник. Гледай се. Сега пак той не сложи правилно. Няма такъв никакъв дърник, бе. Този път от четвъртия път, петия там. Всичко е окей. Okay.
спираме да ги произвиждаме тия работи. Тук се зарива огъня. Всичко спирай, приятелю. Спирай разни производства. Тук разглавяме всичко. Тая машина каква е? 120-240 прави руда, добре. На втори левел. Ти какво правиш тук? Така. И ти тук си за никъде зася. Така. Правим всичкото тук така. Сега, втори лялото и можем ли да го сломим? Не. Няма ни едно такова нямаме. Айде да не слагаме времянки, отиваме горе да слагаме веднага. Но преносимо. Така, второ. Теста и 40 рода, нали тъй? Така. Ти произвеждаш 240 рода. Дадем тук какво правим. Ви на бърза ръка тук изпразнахте ли нещата? Нищото не се изпразнило набързо. Аз ще трябва да го изпразвам набързо. Да не ми са пречкате. И 40 желязопроизводство пилнята. Имаме следващото трябва. По-наширочко да сме, да не се занимаваме с глупости. Четири топилни. Логистиката имаме. Какво направим? Седем. Не, 8. Разединител. По 120. Мисля, че напълно е нормално. Така. Слагаме такива мощни. Опа. Тук даже тя 270.
ние правим 240. Слагаме. Пускаме им токовите. Желязо. Ctrl C. Ctrl V. Ctrl V. Ctrl V. Да, няма да запалиш, защото не съм ти пуснал тока, нали? Така, тръгват веднага мощно. Вие правите по 30. Всяко. Нали тай? Взимаме сега конструктори. Винтовите от какво се правят? От пръчки. И нямам алтернатива на винтовите, но... 30. Ясно, от 15 такива. Значи по 2 такива ми трябват, 8 подред ми трябват. Добре. Добре, докато е време, ще ги разцепим. Така ще ги направим. Как го е? Апгрейдвай тук всичко е. А тук малко килчета явно събрах. Извеждаме по 30 кюлчета, така. Опа, имам да някоя рода, добре. Правиме от тях. Може по така да ги съберем? Не, така трябва. Тук пак имаме разединители, нали тъй? Едно към две. Защото тук имам от 30. Пръчки правим. Добре.
Сега. Влизат добре. Влизат ли, тръгват ли да работят? Да. И остава последното. Не, не е много окей, май. Да, все пак малко някаква симетрия трябва. Така, навсякъде отиваме да работим. Тук правиме пръчки. Много пръчки. Колко много? 15. 8, 15, 30, 60, 90, 120 пръчки правим, нали? 30, 60, 90, 120 пръчки правим. Вие тук, окей ли сте вече? Мога да ви разкарам, нали тъй? Така. И сте някакъв резерв дълбок. Сега, от тия, какво правим тук? Я да им. От 10 правим 40. Ммм. Значи имаме 120. Добре, тогава може да направим следния фокус, да ги събираме в един. Резервуар тук. В един склад да ги събирам. Примерно. Тук така. Или в другия край да ги събирам в някакъв склад. В другия край. Да мога да раста нататък точно така, ако нещо потрябва. Даже склада. Знам как да го направим. Насам ще е склада. Въпрос е... Колко го сложа, ще можем ли да извадим нещо? Да, чудесно. Ще излизат нещата от тук, да. Бързина. Колко излизат? 15 15 30 45. До тук излизат 60. Отправим така. Само е заминава естествено. Тук 60-120, лентата е 270, но предостатъчно. Дори и... Да. Дори и втори левел може да стигне, но... По-бързичко, по-чистичко да се... Изчистват нещата. Така, тук изстрелваме, тук... Лентите. Събираме... Сега, от тук обаче, следващият етап...
как смятаме? Тук не трябва 10 правими. Ние произвеждаме 120. Значи не трябва 12 такива поредни. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ако правим 10? Тези пак са пречка тук, мамка. Обаче тук нямаме за още 2, нямам къде да ги събера. Да, що да нямаме? Що да нямаме? Ей, ще да взрева. Тут не даваш повече, бе. По принцип тук. Много неприятно. Наврях всичко тук. Не е добре така. Не е добре, приятелю. Не е добре. То не ги слоих по-насам малко. Не ги понагъчках малко там. Няма как да ги компресирам сега. Не, не ста, лошо е. Така. Изтегли ги малко. Идеята ми е съвсем друга, малко така. Да. Идеята е, сега ще видим колко ми е, каква ми е идеята. А е така. Дали ще стане работа, а? Не, не, няма да дадеш. Естествено, че няма да дадеш. А, чакай. То аз, грешката е моя. Дали няма да стане тая? Не, няма как ще стане тая. Не, не. Опа, то грешно съм услужил. Казай, че точно ще стане, пич. А, не, не. Няма как да стане точно. Искам да е точно, но няма да е точно. Не, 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 не. И на косъм. Добре, тебе не моля да изместя малко така. Ай, те ще слой малко на кривичко тебе. Няма проблем.
Какво ще кажеш? Колко са... Колко ни трябва на нас? А, не железен продай, приятелю. Винтови, бе. От 10 минутка. 120. Лентата ще не стигне. Тя е 270. Но можеш и така директно да дават някой, но не е окей. Имаме 12 по 40, което дава точно 480, колкото е капацитета на последния ни четвърти лео лентата за готовите винтове, тъй че нещата са много добре. Слагаме тук стълб. Пускаме ток. Там 4 и откъде вземе? Не е ясно откъде вземе. Тук май беше 7 тос. То се... Фу, тъй ли? Имаме от него, е. Аре, приятел, какво стана? Не можем да излетим ли, е? Четири пустахме вече. Пет. Шест. Те не са пуснати, защото няма ток. Седем. Ти си, бе. Водата ви да... Ей, бе. Трябва да тръгнат 3 и тая не съм я избрал 4. Така, и остава последната четворка. Понагъчкахме ги тука, но... Какво да направим? Като тръгнахме на широко в началото. Всичките ли тръгнаха да се правят? Амилетите ни са много бързи, така че би трябвало тук да намалят за сега, но това не означава, че се произвеждат по-малко. Точно е. Би трябвало да е точно. Просто лентите много бързо ги слагат нещата. Но тъй. Сега, отиваме да видим какво правим тук. Тук правим и следното. Събираме ги. Айде да почна да ги събирам от тук. Аз тук е малко... Демите, тая тук е... Малко хиленци ще правим тук. Хубава е. Дай сега ще видим. Аз
мисля, че е, тъй ще го направим хубаво. Опа! Той трябва да е четвърти лео, нали тъй, да? Не, тук можем да си наслагаме трети. Те, даже и първи може, но ние ще сме по-така. Това, че показва посоката, добре са го измислили. О, добре. И тук дойде правилно. Търва някъде. После пак ще мина, защото мога да прескоча някоя. Първата има, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма, осма, девета, десета, така. Всичките съм ги навързал. Би трябвало вече да имаме навсякъде гайки и болчета в големи количества. Би трябвало да произвеждаме 12 по 40, 480, както казахме. Мисля да ги прекараме тук по края, нали така беше? Ама че това по края ли или не е по края? Ами, вот това е. Това тук е неизползваемо, резервно. С макари. Ако нещо някъде окъсаме. Тук така някъде. Така направо ли? Това не беше идеята. Някъде от тук. А не мога ли да я прекарам от тук? Така. Защо трябва да е точно там? Нищо да не е. Тук така някъде трябва ни таванно да дойде. Дойде ми точно таванно, нали така, без чупки, добре. Трябваше да ми дойде по-насам. Точно ще го направим така, накриво. О, е приятели.
Ето е, перфектно стана, е. Перфектно, с лека чупка. И започваме, ние имаме 480, произвеждаме, а 240 харчим. О, беше другите някъде да ги измислиме, да ги складираме. И как ще го направим това нещо? Не ми е лесно да го измисля, но може да се каже, че тук вече ми готови. Вече имаме първия тежък. Произвеждаме на лимити. Ами... Истика, къде беше той, бе? Транспорт, основи... Къде са ми тия? Пак забрай, бе. Организация. Сложа четвърти лева лента. Така или иначе, тук вече е почти пълно. Може да сложа някакъв умен. Ама няма. Той ще се напълни тук и ще спре. Така или иначе и тук. Но така да се каже, ще имаме един и не 240 в резерв. Сега да видим, мален, искам да ръба. Тук сложих една газова турбина, затова малко ни е спасило положението. Ами, какво да ви кажа, в тая серия точно на време пуснахме още едно тежко производство. Довиждане до следващият ни епизод.